Здравей! Можеш да говориш спокойно. Няма да те съдя, няма да те карам да правиш нещо, което ти не искаш. Просто искам да си поговорим. Кой си ти? Мъж или жена? Това е баща ми. Как се казва? Остави го той да говори. Оттегли се назад. Здравейте, господине. Можете да говорите, използвайте нейните гласни струни и уста. Здравейте! Здравейте, госпожо. Защо сте в... Защо не продължихте пътя си към светлината? Какво ви задържа тук? О, Какво има? исках да й кажа нещо, но не успях. Кажете и сега това, което искате да й кажете. Сега имате тази възможност. Защото докато стоите в нея като изгубена душа, тя не знае, че вие сте там. Тя не знае, че вие съществувате при нея. Тя не ви чува. Не можах да тръгна. Чувствах се сам. Какво ви задържа? Кое не ви позволи да отидете към светлината? Земния живот. Кое най-много ви харесваше от земния живот? Семейството, работата, кое? Да пия. Чудесно. Да се забавлявам. А защо избрахте да останете в... Тя пие ли? Не. А вие как се чувствате от това? Добре. Добре? Няма проблем, че тя не пие? Това не ви ли Не. ядосва? Не. Не. А тя забавлява ли се? Не. Не. Значи тя нито пие, нито се забавлява. Двете неща, които на вас са ви харесвали най-много в живота, така ли? Да. И как се чувствате в момента? Добре ли ви е там? Да. Да. Да? Да. Чудесно. А как влияете на... Какви мисли изпращате? Не знам. Предпазвам я От какво? от грешки. От грешки? Как я Да. предпазвате от грешки? От какво я предпазвате най-вече? От мъжете в нейния живот Да. предпазвате ли я? Да. Да. За да не избере неподходящия? Да. А какво е отношението ви към нейния приятел? Харесвате ли го? Да стои надалеч. Да стои надалеч. И вие ли сте причината той да стои надалеч? Не, аз нямам нищо общо. А как я предпазвате тогава от него? С моите думи. Мгм. Вашите думи го карат той да стои далече, така ли? Да. Не го харесвате, така ли? Аз никой няма да харесвам. А какво искахте да й кажете? Това, което не сте успели да й кажете. Сега имате тази възможност. Тук сме само вие, аз и тя. Кажете й го. Тя ви слуша. Отворете сърцето си. Вие имате сърце. Отворете го и кажете всичко, което искате да й кажете. Исках да й кажа, че ме нападнаха. Мгм. И какво се случи? Че знам кой ме нападна. Искате ли да кажете кой е той? Комшията. Комшията? Искате отмъщение ли? Не.
Просто тя да знае кой е бил. Искате да й кажете, че не сте я изоставил, а просто ви се е случило нещо ужасно. Да. Да. Чудесно. Но вие я обичате, нали? Да, и майка й. И майка й. Да. Тя ще предаде това на съпругата ви, господине. Мога да ви уверя. Бихте ли искали да отидете към светлината и да си починете? Тук нищо не може да направите. Там може да планирате следващия си живот и тогава цялата тази ситуация с комшията ви може да бъде решена. Да. Добре. Поискайте прошка тогава от дъщеря си за времето, в което сте били с нея. Защото това по никакъв начин не се отразявало добре. Ще поискате ли прошка? Да. Добре. Чуйте сега сърцето на дъщеря си. Тя прощава ли ви? Да. Прекрасно. Ще броя до 3 и над главата ви ще се появи една бяла светлина. 1, 2, 3. Влезте в светлината и се издигнете нагоре. Вървете по нея и влезте вътре в тази бяла прекрасна светлина. И вижте кой ви очаква в дъното с отворени обятия. Издигнете се нагоре. Вижте в дъното на светлината кой ви посреща. Някой ви чака с голямо нетърпение. И издигнете се нагоре. Още. Кой ви очаква с отворени обятия? Майка му. Колко е красива сега. Виждате ли? Прегърнете я силно. Усетете майчината любов, майчината прегръдка, спокойствието на това място. Колко е хубаво и колко е леко. Всичко свърши. Няма повече тегоба. Няма повече проблеми. Няма повече притеснения. Там е светло и красиво. Какво ви казва майка ви? Нищо, прегръщане. Чудесно, насладете се на момента. Има много хора. Познавате ли ги? Не всички. Сигурно сте били добър човек и хората идват да ви посрещнат. Или това са ваши приятели, хора, които сте познавали. Приятели, да. Чудесно. Искам да помоля майка ви да изпрати светлина, да я обгърне от главата до краката с тази бяла, изцеляваща и успокояваща светлина. Нека всичките й клетки, които са били наранени, да се възстановят. Нека в главата й да има само светли мисли. Нека всичко негативно, което е имало, да се окъпе с бяла светлина и да се трансформира в бяло, чисто и добро. Нека спокойствието и светлината от този момент нататък да са нейния спътник в живота. Благодаря ви, Господине, и ви пожелавам светъл път. Довиждане.